Здравейте, скъпи приятели! Вие сте на поредния подкаст на компания Аеронова, а днес на гости ни е инженерът, конструктор и разработчик Дмитрий Волков. Всичко казах ли правилно? Да, здравейте. И днес ще се запознаем по-отблизо с него. Ще разберем с какво се занимава, ще научим за неговия опит, какво му харесва като цяло в компанията, как е попаднал тук и ще разберем по-подробно с какво се занимава тук. Дим, разкажи ни като цяло как попадна в компанията Аеронова. Отдавна ли работиш тук? Работя тук от около половин година, приблизително. Попаднах, не знам, не мога да кажа, че беше някаква случайност. Това беше чрез обява за работа или по препоръка? Не, по препоръка може да се каже, да. Тоест, аз разбрах, че има такъв проект, проучих го внимателно, заинтересувах се и всъщност се свързах с тях лично. А преди това имал ли си някакъв досег с дирижабли? Работил ли си с тях? Аз се интересувах най-вече още в университета, защото това е доста перспективна, както ми се струваше тогава и както ми се струва и сега, област дирижаблестроенето. Би ли мог да споделиш малко от своя опит или минало? Откъде всъщност идваш? Къде си учил? Какъв е бил професионалният ти опит? Да. Учих в Московския авиационен институт в 6-ти факултет за ракетно инженерство. Какво ви вдъхнови да се захванете с тази специалност? Мечтали ли сте за небето или космоса? Да, мечтаях за космоса. Като много момчета. Най-интересното е, че и тук има някакви, не че са съвсем космически технологии, но съществуват различни проекти за стратостати, които трябва да летят до други планети. Как се разви животът ти, например, след като завърши университета? Още докато бях в университета, много исках да започна да работя по специалността си и някак си успях да попадна в едно предприятие. Там работех като конструктор. Честно казано, после изобщо не искаха да ме пуснат да си тръгна. Дима, сподели каква беше тази компания, за какво отговаряше там и върху какво работеше? Компания, свързана с ракетостроенето. Отговарях за техническата конструкторска документация, за нейното водене. Занимавах се активно с конструиране. И с документацията? Документация, водене на документация, къде и дър. Ти получи предложение по препоръка от Аеронова, компания, която се занимава с проекта дирижабли от ново поколение. Какво те привлече най-много в тази идея? Самите дирижабли или може би новият опит? Разбира се, и опита, естествено, защото после ще мога да се хваля на децата и внуците, че съм се занимавал с дирижабли на времето, а може би и ще продължа да се занимавам. Кой знае как ще се развие по-нататък моят път и този на компанията като цяло. Темата като цяло е много интересна, както вече казах. Аз се заинтересувах от нея още в университета. Тогава излизаха някакви видеоклипове, всъщност в YouTube се появи нещо за дирижабли. Порових се. Оказа се, че някъде в Америка разработват нещо и на други места също. Така, съвсем малко се поинтересувах. После естествено нямах време. Все пак учих в университета. Работех паралелно, да, така че... Но темата не те пускаше, така да се каже. Някъде витаеше, да, някъде витаеше. И после научих за този проект. Гледах видео в YouTube, разгледах сайтове, още нещо. Направо се запалих много силно и това беше, вече нямаше как да ме спрат абсолютно. Реших, че наистина искам да дойда тук, например, да участвам, да бъда част от това. Да участваш в такъв проект. Това е истина. И как мина? Ти самия ли се свърза с компанията или някой от колегите ти го направи? Бяхме, да кажем, свързани, но като цяло ме поканиха на интервю, съвсем обикновено интервю, предполагам. Нещо като, нищо необичайно. Говорихме си, изглежда се харесахме и всъщност ето ме тук. Клас. Да, преди да се захванеш с дирижабъла, все пак имаше стабилна и сигурна работа, някакво предвидимо и спокойно бъдеще, а тук нов проект, стартъп, млад и амбициозен екип, чието бъдеще все още е доста несигурно и неясно. Нямах никакви такива съмнения. Вече планирах да сменя областта си така или иначе, защото да кажем просто, че всъщност бях взел абсолютно всичко, което можех оттам и тогава в крайна сметка всъщност не беше... Бях да продължа напред. Да, наистина ми се искаше да се развивам, а там просто нямаше на къде да растеш. Но въпреки това ти осъзнаваше, че това е стартъп, че е млад екип, че тогава, доколкото си спомням, беше само на половин година. Това изобщо няма значение. Това е абсолютно без значение. Най-важното е основната идея. Идея? Да, основната идея.
Това е много страхотно. Най-важното не е просто идеята. Аз направо бях шокиран, когато разбрах, че компанията е само на половин година, а при вас вече апаратът лети. При нас всъщност вече, да, на пълни обороти. То някакви изпитания, куп видеоклипове, още нещо направо. Наистина се запалих, честно. Аз всъщност, също като се обърна назад, компанията е на година, вече вторият апарат се доизгражда и това е наистина много яко. А какво като цяло беше първото ти впечатление, когато разбра, че ще трябва да работиш върху дирижабли? Честно? Да. Това е наистина страхотно, защото не мисля, че много хора се занимават с такова нещо. Според мен това е уникален опит. Дълго ли мисли, например? Не. Разкажи по-подробно с какво се занимаваш в компанията, върху какво работиш, каква ти е длъжността? Разбира се. Аз съм инженер-конструктор в отдел общи видове. Занимавам се с поддръжката на електронния макет на апарата Nova 2. Надявам се в бъдеще да работя и по Nova 8. Това някакъв електронен модел ли е? Да, това е обединен електронен модел, т.е. другите конструктори ми изпращат това, което са разработили, а аз всичко това го съединявам в общ модел. Т.е. имаме общ електронен модел на целия апарат, Nova 2 в вида, в който е разработен към момента. Тоест някой се занимава с гондолата, друг с обвивката, например, и всички тези модели ми ги изпращат периодично, веднъж на известно време. Аз ги обновявам, пиша новини до всички, че ето... Пристигна актуализация. Да. Актуализация. Да, за да обърнат всички внимание, за да знаят всички, че там наистина нещо се е променило, нещо се е обновило, защото всички работят заедно, да, и всички имат много съседи, всички зависят един от друг. Ето някой е направил нещо, на другите, например, им трябва да го прикрепят. Да, някъде се закрепят, трябва да се направят някакви крепежни възли, още нещо. Всичко това, за да се сработят всички. В общи линии, за това съм нужен аз. За да могат всички да контактуват нормално и безпроблемно помежду си чрез общия макет. И като цяло, за да се вижда как изглежда той изобщо, какво трябва да се доработи, кое е по-зле изпипано, кое е по-добре изпипано, на какво да се обърне внимание, например, ако има нужда от корекции. Също така понякога правя модели за някои якостни изчисления, също общи за продувки, моделиране и така нататък. Там те не са нужни, защото нашият макет е изключително много детайлен и прецизен, т.е. там има чак до някакви малки, фини елементи, детайли, болчета, гайки, винчета и други подобни. За сега това практически липсва, но в крайна сметка ще се появи, когато бъде завършен напълно. А и без тях има достатъчно детайли. Да, но въпросът е, че това не е много добре точно за всякакви модели. Ако трябва, например, да се продуха, да се видят силите на съпротивление или нещо друго, или да се изчисли здравината, да, всичко това ще го усложни значително. Защото за конструктора ще е необходимо да изчертае, опише и свърже всяка една от тези детайли по-отделно. Всичко това ще отнеме огромно количество време. За да се избегне това, съществуват специални, как да кажа това, не точно алгоритми, но като цяло има, например, или може би... Някаква механика на това как... Да, механизъм, как да изчислим всичко това по-отделно и така, че всичко да покаже цялостната картина. Тоест да не се вземат предвид в началните етапи на продухване, но после вече да се включат... Не, при продухването това не се разглежда, но при изчисленията за здравина, да. Но там основно се разглеждат основните възли, да. Ами, всъщност, основната идея е, че трябва да се опрости самия модел. Аз също активно помагам това да се случи, защото това вероятно също е важна част от моята работа, да. Дима, ти като цяло доста кардинално може да се каже смени сферата си на дейност. Наложи ли ти се да учиш нещо ново или по принцип не? Разбира се. Мисля, че във всяко предприятие спецификата на работа по един или друг начин се различава, дори и да са сходни. Да кажем, 2 предприятия за самолетостроене, сигурен съм, че при тях всичко пак ще е съвсем различно. Разбира се, има някои нюанси, имат и обща база, но и тук естествено имаше много неща, които трябваше да се изучат. Ето, и все още има много за учене, предстои още много, да. Има толкова много интересни и вълнуващи неща. Това, не знам, това наистина по принцип и дирижаблестроенето, но и това е
колосална и изключително обширна тема, която може да се изучава с десетилетия и пак няма да научиш всичко, така че да. Да, точно така. Като цяло харесва ли ви работата ви? Разбира се, че харесвам работата си. Страстена? Много съм увлечен, да. Опитвам се да се включа в всяко едно начинание, абсолютно. Но не винаги се получава, защото в момента съм много зает. Работим по голям проект, който правим с общи усилия. Аз всъщност забелязах твоята активност доста отдавна. Винаги излизаш някъде на летището, винаги се стремиш да участваш някъде, не само пред компютъра. Защото това е голям опит, наистина. Ако просто седиш в офиса и се опитваш да проектираш нещо, без да разбираш как всъщност работи и изглежда, няма да се получи толкова добре според мен. Все пак трябва да излизаш някъде, да гледаш неща, да изучаваш. Това винаги е полезно. В кои проекти си участвал там? Нова 01, Нова 02? Ами, по Нова 01 не съм работил, т.е. дойдох вече след като тя беше излетяла, но отидох, видях я и разбира се, това ме вдъхнови още повече, нали. Много се въодушевих, да, това е наистина безумно интересно, наистина, много е готино, наистина. Летящ дирижабъл, нали, наистина, това е просто удивително, наистина удивително, невероятно. Да, т.е. той вече е летял. Да, вече е летял. Оказва се, че в момента работя по проекта Нова 02, ръководя изготвянето на електронния макет и съм отговорен за определенето на точките за монтаж на гондолата. Това е всичко. Значи това също е моделиране. Това е триизмерно моделиране. Строителство. Скоро ще бъде Нова 02. Сега ще довършиш всички необходими възли за гондолата. Ще довършим всичко. Там работи голям екип по проекта. Всичко е в активна работа. На какъв етап сте сега? На етапа на проектиране. Как да кажем, сега вероятно вече се провеждат някакви експерименти, в смисъл изчисления за здравина. Не знам, може би вече подготвят документацията, за да започнат да произвеждат нещо. Знам, че някои детайли вече дори... Нещо вече е изработено, да. Тоест вече сега, не знам, върви някакъв финален етап на разработка и скоро ще започне активното производство на самата гондола, самия дирижабъл, обвивката и така нататък. Всъщност имах известно заблуждение относно това какво всъщност представлява гондолата. Мислех, че това е някаква кабина като на лодка или нещо подобно, но когато надникнах в твоя модел, колко много нюанси има там, дребни детайли, които са взаимосвързани помежду си, там наистина са доста много. Това е наистина сериозна работа. Това е наистина много сериозна работа. Още повече, че искаме да превозваме хора, което я прави двойно по-сериозна от просто някакъв дрон, да кажем. Като цяло това е всичко. Може би изглежда сложно, но с опита всичко става по-лесно. Мисля, че ще стигнем до там, че да можем да бъдем там като... Бих искал, разбира се, да. Мисля, че би било идеално, ако имаме възможност не просто да правим масов продукт, но и по някакъв начин да преминем. Да кажем, че имаме Нова 2, а ние променяме нещо в нея. Било то по отношение на моделите, в самите чертежи или пък някъде другаде в системата. И хоп, например, правим вече един доста голям апарат на базата на същото. Мисля, че точно по този път сме тръгнали. Да започнем от малкото и постепенно да стигнем до голямото. Да мащабираме вече натрупания опит тук и сега в този момент. Сподели своето виждане. Как мислиш? Къде според теб дирижаблите ще бъдат най-търсени? Къде са наистина необходими на първо място? И къде би искал да ги видиш в бъдеще? Бих искал да кажа, че навсякъде, разбира се. Ето, вече имаме 01 аеролети и Нова 2, например. И сме готови. Малките апарати вероятно са за реклама, може би за някакви дребни товарни превози, доставка на нещо в рамките на града, да кажем, или някъде другаде. Но превозът на товари, според мен, е най-основното все пак. Превозът на хора, да. Вече говорим за Нова 2, например. Да, Нова 2 или по-големи формати. Може би някой ден ще заменим самолетите с дирижабли на някои места, защото все пак дирижабълът излита, прелита и каца. Не му е нужна специална писта за излитане и кацане, някакви специални условия. Единственото, което е нужно, вероятно е екип, който да го приеме, но това не е чак такъв проблем.
Поне могат да се появят там, където в момента няма нищо. Нито самолети, нито ЖП линии, нито лодки, нито морски пътища. Дирижаблите поне могат да запълнят тази празнина. Разбира се, има много такива места в Русия. Струва ми се също, че със сигурност се нуждаят от някаква инфраструктура, но не мога да кажа, че е особено сложна. Съвсем просто. Да. Дима, как виждаш компанията на Аеронова след 5 до 10 години? Как виждам компанията? Да, къде бихме могли, например, да се озовем или къде бихте искали да се озовем? Ами разбира се. 5 до 10 години. Това дълъг период ли е? 5 до 10 години е дълъг период за прогнози, но не знам, ако продължим да се развиваме със същото темпо, с което се развиваме сега, не знам, в космоса, вероятно, честно казано. Поне в стратосферата. Поне в стратосферата, да. Но разбира се, бихме искали да видим продължителен растеж и да навлезем на някои по-големи пазари, може би международни. Разбира се, бих искал, струва ми се, че заради това ще се появят някакви нови задачи. Например, може би ще трябва нещо да се разработва от начало, да се измислят нови неща. Вероятно и да се обмислят различни варианти. Това винаги е интересно, винаги е много забавно и вдъхновяващо. Как минаха за теб първите 6 месеца? Какви са впечатленията ти? Как те приеха в екипа? Приехаме чудесно, екипът е отличен. Онзи ден беше задушен ден или нещо подобно и ме поздравиха в Аеронова. Целият офис. И аз ги поздравих всички. Мисля, че всички тук си заслужаваме. Как задушността ви помага в работата ви? Как задухът ми помага? Наистина помага ли? Помага, разбира се, помага. Защото без това, струва ми се, не може да се достигне до истината. Не може да се стигне до същността. Тоест, ако не бъда настоятелен в нещо, ако не се интересувам, ако не се опитвам, да кажем така, не че искам да наложа собствената си гледна точка, просто ми се струва, че аз внасям нещо, например, внасям някакви контрааргументи и ако ме убедят в противното, аз естествено се съгласявам. Да, т.е. това създава някакви... Леко критично мнение. Да, това създава възможност да стигнем до истината чрез спор, да го наречем така. Имаме ли в компанията още някакви... Имаме ли още някакви душни хора? Разбира се, че има. А как изобщо душнилите се разбират помежду си? Приятелстват ли? Конфликтират ли? Ако стигнат до някакъв консенсус, всичко е в реда на нещата и всичко ще бъде наред в крайна сметка. А ако просто се опитват да си налагат мнението един на друг, това не е много добре. Тогава животът става труден, много, много труден. Не знам как изглежда отстрани, но ми се струва, че се вписах добре, работим по-голямо дело и много ми се иска да го завършим, да продължим напред към още по-големи, към някакви върхове. Признай си, вече си представил, например, къде би могъл да полетиш с Dirigible, нали? За сега не си го представям много, ще трябва да попитам. Нямам време да проучвам, защото работният ми график е много натоварен. Има много неща, които трябва да се свършат. Но интересно ли ти би било да отидеш някъде, например, в стратосферата? Не, лично на мен, честно казано, имам ужасен страх от височини. На Dirigible бих се повозил, може би, на нашия, все пак сам съм го разработвал. Сигурен в надежността? Да, но страхът все пак щеше да го има, защото да. Според мен това все пак не е като самолет. Самолетът ускорява, започва да се тресе, излита, види всичко това. А Dirigible-ът просто се издига и полита. Струва ми се, че дори няма да го усетиш. Въпреки, че не знам, не съм летял. Мисля, че всички ние все още трябва да преминем през това. Да, разбира се. Надявам се. Ще отидем на разходка. В първите редове, да. На къде ще летим? Къде летим? На Dirigible. Обичате ли да пътувате? Къде бихте отишли с Dirigible? Не съм пътувал от много дълго време. Просто наистина нямах време. Работа? Не знам. Честно казано, не съм напълно сигурен за планините. Все пак имаме определено ограничение в височината, което трябва да спазваме. Поне ако гондолата не е херметична, тогава, например, да, все пак. И така, не знам. Може би езерото Байкал или нещо подобно. Отдавна искам да отида на Байкал, но все не съм успявал. Само си представете, съзерцавайки го от птичи поглед. И през зимата също. Ето този леден къс, тази огромна, гигантска, кристално чиста вода. Толкова си внимателен с това. Но не знам, възможно ли е изобщо да се прелети над него? Слушай, там и карат джипове. От другата страна е езерото Байкал. Да, на леда. Ясно е. Палатките се упъват. Клас. Така че защо не? Трябва все пак наистина някак да се измъкна. Може би с Dirigible. Най-добре. Разбира се, с Dirigible. Това би било чудесно. Между другото, аз също не съм бил на езерото Байкал, но много искам да отида. Така че може би и над морето. Не знам, това също би било готино.
Като на собствената си яхта. Точно така. Знаеш, нали, да преплуваш някои земя върху вода, да прелетят някое море. В края на краищата, през миналия век са поставяли какви ли не рекорди. Не точно рекорди. Хората са се опитвали да летят до там с самолети и други неща, да. Сега това вече не създава никакви проблеми. Ето, пътническите полети летят всеки ден. Качваш се, летиш спокойно. С дирижабъл може би също са прелитали, но и това би било интересен опит според мен. Да, същия този Хинденбург. Цели туристически лайнери са били такива. Той е наистина гигантски. Само си представете като круизен лайнер, като кораб, но в небето. Това е толкова яко. Според мен той би могъл да прелети половината свят. И той прелетя половината свят, да. Преди 100 години. Да, това е абсолютно супер. Трябва да направим нещо подобно. В днешно време се направи кола, която е напълно модерна. Кола, да, разбира се. Това е към което се стремим. Преди всичко ще летим. Вероятно, трябва да я тестваме по някакъв начин, нали? Кой друг, освен нас, разработчиците ще я сложи там. Все още трябва да изградим следващите модели, така че нека го направим. Нека спасим разработчиците. Ясно е. Кажи ми, сигурно разказваш на приятелите и близките си, че в момента работиш върху дирижабли. Какви са първите им впечатления, например, изобщо? Изненада и тогава започвам да разказвам историята по-нататък, а те се включват много. Ами те са вдъхновени. Да. Приятелите ми направо, не че не разбираха в началото, но просто проявяваха интерес, започваха да задават въпроси, някои буквално ме засипваха с въпроси. Аз отговарям на всичко, те направо. Всичко вече, целият ни диалог се гради върху това. С кои най-често срещани въпроси, възражения или съмнения се сблъскваш? Най-честият въпрос е: защо са нужни сега? Къде могат да се използват? А отговорът е по принцип навсякъде, където трябва да се превозва нещо, някакви товари, на места, до които не може да се стигне с кола, влак или самолет. А ти преди да започнеш работа в Аеронова, сигурно си имал представа какво е дирижабъл. Имах наистина много погрешна представа за това какво е дирижабъл. Когато започна работа, промени ли се отношението ти или възгледите ти? Честно казано, мислех, че с газа нещата стоят малко по-различно, отколкото си представях. Тоест, изобщо не знаех как точно е устроен дирижабълът. Оказва се, че там има... оказва се, че има и още нещо, което не подозирах, да. Не, като цяло аз наистина знаех как точно работи дирижабъла. В смисъл как той вдига маса, да, определено. Това не е толкова сложно. Всичко се изчислява, всичко се представя, това е чиста физика. Но все пак беше малко трудно да започнем да работим с такива апарати, защото обикновено работим с апарати, които... самолетите летят благодарение на подемната сила на крилата, нали? Т.е. те се ускоряват. Аеродинамика. И това, което е важно там е просто центърът на масата. Да се позиционира опашката спрямо него, да. Общо оборудване. Да, ето. А тук се появява и центъра на обема. И като цяло ми беше много трудно, когато започнаха да ме возят с нова 01. Да правя нещо, да показвам. Просто трябваше да работя с ръце. Беше ми много трудно да осъзная, че апаратът почти нищо не тежи и че е устроен съвсем различно. В ума ми това просто не се побира. В ежедневието не ни заобикалят такива неща. Каквото и да вземеш, то тежи приблизително пропорционално. Всичко се стреми към пода, към земята. А това, т.е. не знам, много е трудно да пренастроиш мисленето си в този аспект. Например, трябва нещо да преместиш, за да смениш центровката. Мислиш си, че трябва да го направиш по един начин, а се оказва, че всъщност трябва да го направиш точно обратното, защото при апарата е важен центърът на обема, а не центърът на масата. И трябва спрямо него да мериш всичко и забравяш да вземеш предвид, че там има подемна сила, да, Архимедовата сила. Изобщо всичко е съвсем различно, накратко казано, но постепенно малко по малко свикваш. Но малко по... Бих искал искрено да те попитам, какво беше твоето мнение преди да започнеш работа там в Аеронова и какво е то сега след това? Наистина ли се засили вярата ти именно в дирижабъла като вид транспортно средство, който може да се появи в бъдеще? И вярата в дирижабъла се засилва. Разбира се, нали, както и в целия екипаж, както вече казах, имаме един много силен и сплотен екип. Имаме хора, които буквално цял живот се занимават с изграждане на дирижабли.
Да, те имат просто колосален и наистина уникален опит. Те знаят изключително много и важни неща и аз виждам, че от всичко това може да се получи нещо наистина феноменално. Трябва да приключвам. Да, можем вече да приключваме. Днес се справихме отлично. Може би има някакви пожелания към нашите зрители, може би към колегите от бранша. Към зрителите, вярвайте в доброто, стремете се към всичко, към хубавото, включително и към дирижаблите. Ето да. Мисля, че тук можем да приключим. Благодаря ти много за това прекрасно интервю и за времето, което ни отдели. И аз ти благодаря за интервюто, беше приятно да поговорим. Приятели, за сега това е всичко. Благодаря на всички, които гледат нашите видеа. Задължително оставяйте реакции, пишете коментари, споделете също кого искате да видите следващия път в този подкаст. И ще се видим в следващия епизод. Довиждане на всички. Большое спасибо.